И здравейте хора, аз съм Icon359 и ще играм на Clash of Clans. Както виждате, имам много по-малко копии. Не знам защо, но гледайте ето тази атака. И не знам какво стана. Просто и сега ще се пробвам да направя някакви копии, някакви ресурси. Ще търся тъхата отвънка. Просто ми трябва да купи. То ако има хубава армия, щях да го разбия. Защо нямам хубава армия, бе? На мен не ми пука за купите, но когато съм Gold 3 ми пука. Хайде да го правя това. Така. Искам барбария финга. Съм повече за ресурс. Събера 50% събера. Конча се. Иди конча се. Никак иди конча се. Плиз, хора, плиз, вярвайте ми. Някакви спелки да взема, може би за мултиплеерите. Ресурсчета. Мисля, че заслужавам да създам. Коментарите искам да пишете за Голодорски Велигорец, ЦСКА или Левски. Защо губа купи, бе? Ще го купи. Сега зареждам армия. Един маг. Великани. Великани. Един маг. 5 лол брейкера. И арчерки. Айде, бе. Какво друго имам за казване? Я да видя, да ми видите последната атака, тази на 100% много е хубава. На този пич, който е ръшнат от всякъде. Тук пускам великаните да убират. И тук гледайте. Тук напускам великаните. Не е много интересно. Дайте да превъртим малко. Тук великаните, както винаги в моите атаки, се разделят. Не знам защо правя така. Не използвах Rage Spell. Защото мисля, че много да ми трябва да използва. Напълно. Ой, тук как му отбирам дарка елексирчето. Това беше просто. И
защо пуснах рейдж спела? Не съм зле. И сега гледайте, от всичко, зависи от всичко, Барбаранки. И ето как съм залистил цялото. Гледайте на колко става. Какво друго имам за показване? Да ям 5 левел мортар. Прави се магова 4 левел. Както винаги си изхарчих гемовете. Какво стана, бе? Не искам да купувам джемчета. И хора, това мисля да е всичко от този епизод. Абонирайте се, лайквайте, споделяйте. И това беше от мен. До скоро!